Thank you.
3 марта е денят, който дава новото начало на нашата държава. В Европа се появява нова държава, нова стара държава, защото България е една от най-старите европейски държави. Плод на революционните мечти на голяма част от българите и на голяма част от нашите герои от Котел. Човекът, който е основоположник и идеолог на национално-освободителното ни движение, Георги Стойков Раковски, намира, въпреки че това се случва след смъртта му, удовлетворение от целия си живот, от всичките си мечти и стремежи, точно на тази дата, когато България се освобождава от скоростта. Светла и паметна дата за българския народ. Дата, която определя по-нататъчното ни развитие, за да може днес, в такъв ден, ние да бъдем свободни хора и част от европейското семейство. Децата ни, ние самите, трябва да се гордеем, че Котел е дал огромна част, както от теорията, така и като участие в това национално-освободително движение. Честит празник, гордейте се, бъдете живи и здрави! Господин Донев, на днешната празнична дата разединени ли сме?
съжаление трябва да кажа, че една немалка част от българския народ е разединена. Не знам защо, но просто така се случва и поне така се забелязва в общественото пространство. Има ли исторически обективности днес това да е факт, да е допустимо? За кое? За какво? Тази дата да ни разединява, при все, че тя е национален празник. Според мен, като човек и като историк, не би трябвало да ни разединява, а тази дата трябва да наобединява. Защото, в крайна сметка, както чухме преди малко, това е датата, в която България отново появява своята независимост и се появява на европейската и световната сцена, като държава. Няма друга дата, в която след 500 години османско владичество, тя на 3 март, това е бележната дата, която тя в крайна сметка отново се появява на европейската сцена. Ще ви помоля да се върнете назад малко във времето. Помните ли кога се взе решение това да е поредният национален празник на България, разбирайки след датата 9 септември? Говорим да кога е прието 3 март да бъде национален празник. Да. Ами, честно да кажа, не мога да отговоря на този въпрос. Предполагам, че въпреки, че съм историк, не мога да отговоря точно кога е взета датата, но 3 март е национален празник. Ако знаете, помогнете ми, ще... Не разговаряме, за да се изпитваме. Казвам го в контекста на това. При всяка по-кардинална промяна политическа в нашата нова история, ли ще посягаме към подобна смяна на датата на националния празник? Мисля, че изобщо не е правилно това. Независимо коя партия, какви политици и кой управлява държавата, говорим за парламента, няма причина да се намесват в националните празници на България. Има си историци за това, експерти, които могат често да кажат какво е, що е. Политиците се гледат политическата дейност. Добре, и въпреки това, преди близо, няма и 40 години, 9 септември вече не е датата за националния празник на тогавашна Република България. Ето тук, когато казах, че историците просто трябва да говорят, а не политиците, да, тогава аз съм бил дете и съм мучил, че 9 септември е национален празник, но това е погрешната дата и погрешното тълкование. Значи 9 септември абсолютно всички са убедени около това, че 9 септември е преврат. Той и не би трябвало, сменя се едно правителство с друго правителство по незаконен начин. Всички знаем, че за един демократичен начин и са изборите, а тогава не са имали такива избори, а са просто са сменили, използвали със силата на една армия, която да могат да отидат и да станат, да сменят правителство, което си чисто проба преврат. Няма знак за равенство между 9 септември и 3 март. 3 март си е 3 март. Той е националният празник, той е обединителният празник на всички българи и нека да се гордеем с този празник, защото наистина това е денят, в който ние се освобождаваме. 9 септември е друга тема. 9 септември е проблемната тема, която на времето преди години е взето от чисто политически характер и историците го доказаха, че това не е правилно и това е преврат. Добре, какво отприща въжделение срещу тази дата, че едва ли не сме на ръба да има референдум, да остане ли 3 марта национален празник? Виждате какви мнозинства се групират срещу тази дата?
Да, виждам, гледам телевизии, радио, медии и така нататък. Смятам, че няма абсолютно никаква полза от това да се провежда референдум за тази дата, защото според мен, пак и като историк, и като човек, това е датата, която България се освобождава. Сега, ако политиците смятат, че тази дата е застрашена, някой от политиците е застрашена и чрез референдума по някакъв начин ще се докаже, че большинството българи искат да бъде 3 март, а не някой друг националния празник. Няма проблем, но няма смисъл от този референдум. Тя си е датата, която това си е националния празник. Че някой в главите на политиците е дошъл проблем да искат да сменят 3 март с някой друг, това е проблем на политиците. И в крайна сметка, може би, те трябва да се го решават. Но и да обявят референдум, аз съм убеден, че большинството от българите ще гласуват за 3 март. Да е националния празник. Господин Дондев, използваме думата проблем. Проблем на проблема ли е това, че сме освободени от Русия? Проблем? Защо стана проблем това покрай Русия? Покрай войната в Украина. Къде спаха до сега противниците на 3 март и как рязко се събудиха с тази мисъл, че не трябва да е това националният ни празник, именно защото Русия е направила нещо за нас, българите. Те всъщност казват, че даже не сме освободени от Русия. Че сме повторно... Да не казвам силната дума поробени. Сега, тук имаме, според мен, като човек, имаме няколко неща. Значи, аз лично смятам, че Русия си е Русия и тя е велика сила не само от 30, 40, 50, 60 години, а от много преди се извоювала правото, още при Петър I и Екатерина II и така нататък. Тя се извоювала правото да бъде велика сила. Харесва ни или не харесва, това е истината. Друга истина. Факт. Русия ни помага заедно с всички останали народи, които се включват към нейните войски, за да освободят българите, включително и българите, които са в българското опълчение и всички, които помагат на българското опълчение от хората в България и всички, които отиват да се бият, независимо дали са в българското опълчение или в руските войски с хляб, с храна, с вода, помагат на руските войски и на всички, които се бият. Така че аз не смятам, че има проблем към държавата Русия. Да, това е държавата, която ни помагала и именно с тези неща и с тези постъпки тя си извоювала правото да има така едно доста голямо лоби доста сред българския народ и българския народ се почита като такава държава. Сега, по времето на социализма, Съветския съюз е друга тема. Там какво е било, там, нали, историците много добре знаят, пък и ние знаем, че света беше разделен на две, на социалистически блок и на капиталистически и така нататък. Сега сме вече в демокрацията, сега сме от 1990 година вече сме в демокрацията, имаме всичко това, България е независима държава. В определените години през целия период от освобождението ни до момента не е тайна, че България претърпява различни различни ситуации, проблеми, исторически, които
които в един момент са били и против Русия, и за Русия. Стефан Стамболов, веднага след освобождението, така нареченото съединение, също Русия не го признава, има нагласи и за Русия, и против Русия, защо Русия не го признава, нали, устно освободи. Впоследствие в Балканските войни, в договорите, в Първата световна, после във Втората, имало е ситуации, в които това не са първите години, в които народа е разделен между за Русия и против Русия. И сред революционерите е имало за Русия и против Русия. Те винаги са смятали, и българските революционери винаги са смятали, че трябва да се освободи българския народ. Трябва да предизвикат общественото внимание, независимо кой, Русия или Запада. Даже повечето революционери никога не са обичали, така да се каже, в своята политика Русия. Защото те са вярвали, че тя ще се намесва в нашите политически планове. Но пък историята е такава, че тя не освобождава. И затова ние няма как да обърнем гръб върху това, върху стотици хиляди и милиони жертви, които те са дали, включително и всички останали народи, които са били под флага на Русия и са дошли да на освободят. Ние във веки веков трябва да отдаваме винаги заслуженото на 3 март за всички тези знайни и незнайни герои. Няма значение българи, руснаци, скандинавци, поляци и каквито ще да са, може да ги объркам, които са се борели за освобождението и са го направили на 3 март. България винаги трябва да е да ги почита и уважава. А това, дали Русия е враг или Русия е приятелска държава, по-скоро Стефан Стамболов казва: аз не съм против Русия. Ние винаги ще уважаваме, перефразирам думите му, нали, не ги цитирам, а перефразирам, не винаги ще уважаваме Русия като наша освободителка, но няма да допуснем да не се меси в нашите вътрешни работи. Така че ето това може би е най-правилното отношение. И ако ние допускаме тя да не се меси в нашите вътрешни работи, това означава, че ние сме под нейно влияние. Ние трябва да се вършим нашата национална политика без никой друг, нито Русия, нито западните държави, и да се прикланяме. Да се прикланяме пред великите сили в момента, в който някоя велика сила е така напред в нещата. Великите сили са си велики сили. Ние трябва да се гледаме нашия интерес и трябва да се защитаваме националните интереси. А те винаги ще има някоя, която ще бъде по-напред в политиката, примерно, и винаги големите ще си гледат своите интереси. Господин Еднодев, все още какво пише в учебниците по история в средното българско училище за тази дата? Освобождение на България. От какво и от кого? Освобождение на България от османско владичество. Според мен, османско владичество. Да, водихме тази дискусия, да, с вас, но ви питам в последните учебници как е формулирано. Поглеждали ли сте? Ами, в интерес на истината, от малко съм ги занимарил, откато станах директор. Откъснал сте се? От директор, но мисля, че докато бях... Аз сега и сега съм учител по история, преподавам, но някак си в по-малките класове не съм обръщал внимание как е, но предполагам, че няма как да пише нещо друго, освен освобождение на България. Русия освободител ли е? За мен лично да. За вас да, но за учебниците? Последните учебници? Би трябвало да бъде да. Би трябвало? Да.
И ако има някой проблемен учебник... Допускате ли, че това ще бъде форматирано по някакъв начин? Би трябвало издателствата да се ръководят от историците, от историческите факти, а не от политическата обстановка. И когато издават учебниците по история, да са коректни и да пишат това, което е според историците, а не според, пак повтарям, политическата обстановка. Как ви звучи понятието 3 март е запазена търговска марка? За съжаление, това като че ли доживяхме. Точно. Известна личност запази в патентното ведомство този символ. 3 март е търговска марка. За съжаление. За съжаление, не го разбирам аз и някак си някои объркване думите в след 3 март. Не го разбирам. Аз може да съм един средно интелигентен българин, но 3 март търговска марка някак си не ми идва... В контекста на това, редно ли е да има и такава политическа партия? Родена, неродена? Уточнение. 3 март партия, 3 март? Да, да. Това е пошлост. Как го разбирате, как го усещате? Ма който и да създаде нещо подобно, това е пошлост. Няма как да използваш една велика дата за някакви си политически интереси. Това е недостойно. Независимо колко дали целите ти са добри или не, явно може би този, който използва или ще използва, не знае, но кога или има намерение да прави такава партия 3 март, някак си не може, няма как. 3 март е велика дата и тя не би трябвало да бъде използвана за такива неща. Всякакво друго име може да се измисля, но не и датата 3 март. Ако не беше Русия, край с България. Само да запишем този гражданин, не разбрах. Ако не беше Русия, викам. А пък сега мразят руснаците българите. Какво получихме на 3 март? Получихме, беше ли ни подарено и свобода ли е, ако тя е подарена? Получихме нашето освобождение, нашето европейско начало по пътя на европейския път на развитие. Не, в никакъв случай тя не ни е подарена, ние се извоювахме. Българите си извоювахме правото на 3 март заедно с нас и други сили отвънка да спомогнат за нашето освобождение. Ние си извоювахме, защото чрез априлското въстание и жестокостите, които бяха наложени там, целият свят говори за българите. Целият свят разбра, че на тази територия на Балканския полуостров има не само гърци, румънци и сърби, а има и българи, които все още са под османска власт и че те също трябва да бъдат освободени. Всички запознати знаят Франция, това се стига чак и до Америка, така че това е... Въстанието, което подбуди всички да се заговори отново за нас, защото ние бяхме забравени, да се заговори за така наречения източен въпрос, в който вече започва да се работи по въпроса как и по какъв начин да бъдат освободени и българите. Така че в никакъв случай свободата ни не е подарена. Ако кажем, че не е подарена, това означава да унищожим всички тези и да забравим всички тези наши революционери, които са се борили за нашата свобода и които са направили толкова много за нашето освобождение. Тя тръгва от първият Георги Стойков Раковски, който сега тук на паметника сме от нашия град. Тръгва именно от него. После преминава през много други, преминава през различни етапи, било то четническо движение, въстания, докато се стигне до
Великото априлско въстание с многото жертви, които българите дадоха и предизвикването на това целия свят да говори за българите и в крайна сметка руско-турската освободителна война с 1877-78 наистина за мен е освободителна. Но с кръвта, но тя не е подарена, а с кръвта на всичките жертви, които ни сме дали от началото до тогава. Честит национален празник! Честит национален празник и на тебе!